Айди, който разбира, тук се спира адреса и в булевар Васил Левски 102. Имам двойка без опит в бара и в момента спорят дали червено и бяло прави жълто или оранжево. Приятели, толкова е хубаво днес. Уникално. След деца. Имам двойка. Да няма тъпи групи. Да има само готини групи. Много бакшиши. Рада след дълъг ден. След терен с децата. Реве ми се. Радо. Само тъй все пак. Искам да видите колко ми е гадна и колко ми е тежка работата. Човек се разрива. Много ми е гадно. Коста! Не знам какво да кажа просто вече. Сега изпратих групата и просто направя. Да, то така. Николетке, кой направи това на масата? Къде е дошло това, бе, човек? Тъпо се изчисти от цялата маса. Защо го разбрах след толкова време? Повече час по-късно да